Хиляди жители напуснаха столицата на канадските северозападни територии заради наближаващия горски пожар, като някои изминаха стотици километри за да се спасят, а други чакаха на дълги опашки за извънредни полети. Огънят, подсилен от силните ветрове, се намира близо до северната част на град Йеллоунайф и на хората в четирите най-застрашени района беше казано да напуснат възможно най-скоро. Властите се опасяват, че ветровете могат да тласнат пламъците към единствената магистрала, водеща далеч от пожара. Друг пожар на около 2000 км от град Келоуна, в който живеят 150 000 души, предизвика извънредно положение и бяха предприети евакуации. В северозападната част на страната има близо 240 горски пожара.